Леле, тук е много простроено. Да, Сенсей-Ву, сега Моро иска тоягата. Как ще успеем да го победим? Не можем, той е много силен. Той сега сигурно е тука. И може би ни почаква, за да вземе тоягата. Сенсей-Ву, колко време мина, откакто сме се срещали. И нинджите. Твоята броня ти дала много лоша съдба. Но аз още мога да ти дам един урок. Не се бой, Сенсей-Ву, ние ще се справим с него. Хайде да ви видим! Аз първо ще атакувам момчета. Оставете го на мен. Добре ли? Ще те удари. Казвай. Джей, сега ще ти го върна. За тето ме... Не! Ще скача върху теб! Вижте, момчета, аз го повалих на земята. Браво, Джей! Вече съм за теб, Джей. Уху! Добре. Аз се предавам. О, как не? Не можем да ти се доверим. О, не! Това го направих, защото Джей ме бутна. Зейн и Кай паднаха! Да ги дигнем обратно. Сега всички атакуват! Сенсей-Ву, по-добре, вие не атакувайте. Ще се нарича нещо. Махайте се от мен! Никога! Върховен удар, момчета! Еха, браво, Джей! Много силно го удари. И ти не беше взекол. Сега да си дадем пет с всички! Уху! Много добър беше Кай и ти не беше взекол. Не беше зле, Джей, и ти не беше Кай. И ти Кол, и ти Зейн.